Здравейте, всички ни гледате, здравейте. Тук сега правя подобрение на замъка и после ще слагам легла и такива неща. И гледам, че никой не ни е харесал нещата и моля ви, харесните ни поне едно видео. И искам в коментарите да ми пречете как да играем с други хора, защото ние не знаеме как се казват тези сървъри и просто искаме и ние да играем така. И ще направим нови видеа. Само ни напишете в коментарите какви са. И така, вече почти сме го довършили догоре. Ето още 4 блокчета. И вижте, ето това искахме да ви покажем. В предното видео нещо стана прекъсване. Ето това искаме да ви покажем. Като тук има неща, като сте на това и сте вече да имали оръжия, гледайте. Отдолу ви се показват всички оръжия, които сте използвали. Искам само да ви кажа, че тук трябва да сложа едни такива. Здравейте, аз съм Любчо, правя ни къщи. Тихо е за родители се проведе. Кажи здравейте, аз съм Мишо. Ай, кажи. Нама, по-смело. Здравейте, аз съм Мишо. И така, качваме се горе. Както виждам, не виждате толкова добре. Чакайте, сега ще го направя ден. Така. Тук е слабо.